Поредният ден на протести срещу кабинета на Пламен Орешарски в Пловдив отключи творческите способности и оригиналните виждания на хората. Облечен в черно, с некролог в ръка и букет цветя, Румен Сарандев дойде на протеста като на погребение. Не ми е весело, не ми е радостно, не ми е приятно да съм тук и да трябва да протестирам, но трябва да протестирам. Всеки втори протестиращ пък носеше саморъчно изработен плакат с индивидуално послание на него. И на чист български му казвате? Да си ходи. Au revoir. Съсела заедно с него от протеже Пеевски, трябва да литнат възможно най-далече от България и от Пловдив в частност и да не се връщат повече тук. Много деца също се включиха в недоволството, като казаха, че протестират за една по-добра България. БСБ да падне, БСБ страхливци, БСП свинщина. Защо го написат вам? Еми те прекаляват, много са нахални. Само висът, никой не ги иска. От дни има протести. И държавата да постигне успех, всички комунисти да се махнат и това е. Близо 2000 души преминаха по улиците на Пловдив. Множеството свирка централата на Атака. Последваха освирквания и викове и пред централите на ДПС и БСП. Накрая всички запяха химна на България, като по този начин спазиха призива, който бе пуснат в социалните мрежи, да покажем българския дух.